Здравейте хора, аз съм Дейси, това е Евелин, той е на 3 години. Днес ще поиграем с нещо, което той не е виждал много давно и може би дори не помни, че имаме вкъщи. Сега ще ви покажа какво е то. Това е нашата колекция от Лего Примо, което в България не се продава. Аз съм го събирала в продължение на 10 години, може би. Това е голямото ми дете. И сега ще си поиграем да видим какво има в тази колекция, събирана толкова дълго време. Ами ако наредим и те, Си наредим както си поискаме. ама трябва Още една голяма. да, трябва да го сложим и виж, състави като отворим едно такова зелено. Не. Дай нам таралес. Ето таралеш, защото го натиснеш и така и... Помниш ли го това? Да, помня, нали именно седи. Виж Камилата какво прави. Дай ми да го въртя. Айде да направим една къща, или? Къща. Къща ли ще направим? Там с дворове. Къща трябва да седим така насам. Не? Айде да направим Не, квадрат. не! Както искаш, хайде давай.
пица. Такива има. Бобини пица. Бобини пица, види. Чакай да махна. Давай. Още човечета ли се слага? Да, още. Не, тук. А слончето искаш да го сложа пред другото слонче вътре? Да. Ето това беше нашата голяма колекция от Lego Primo. То всъщност е създадено за най-малките деца, но е забавно и за по-големи деца, честно казано, да играят с него. Както видяхте, имаме много човечета, сортери, кулички с разни животни. Това са мишки, един жираф, две гъсеници, патица, голям влак. Общо ето голяма колекция си имаме. И една Камила, разбира се. Така че... Сега ще видите какво пее сега. Сега ще видим какво пее. Сега ще видите какво пее тя. Добре. Ръката ме събрайса. Добре. Хайде, ще кажем ли чао на хората? Чао! Чао, мили хора! Чао! Чао, мили хора! Играйте с децата си и се забавлявайте заедно. Това е много ценно. Нали? Да.